На какво сте готови, когато искате нещо много силно? Блясък е история за амбицията, жаждата за слава и търсенето на щастие. Авторката Джесика Юнг създава сюжет базиран на опита и изживяното от нея в кей-поп индустрията, а феновете и по цял свят нямат търпение да държат произведението и в ръцете си. В книгата Джесика разказва за тинейджерката Рейчел, която е корейка и живее в Америка. Тя е подбрана от събирач на таланти в DB Entertainment, най-големият кей-поп лейбъл в Сеул познат с продуцирането на едни от най-популярните звезди. Много просто, трябва да бъде перфектна. Когато обаче тъмните скандали от индустрията, клонящи към контролиране и произвеждане на красиви момичета започват да се натрупват, Рейчел започва да се пита дали е достатъчно силна да бъде победител или ще бъде прекършена, особено когато започва да развива чувства към кей-поп звездата и златното момче на DB Jason И. E. Историята е вдъхновена от собствените изживявания на Чонг в индустрията и е една от най-очакваните тин книги на годината. Джесика Юнг е певица, актриса, моден дизайнер и международен инфлуенсър. И книгата «Блясък» е дебютната и книга, в която разказва какво се крие зад този блясък, който всички харесват.